Здравейте! През нощта ще остане облачно. В югоизточните райони на страната са слаби валежи от дъжд. Минималните температури ще са от 3 до 8 градуса, а максималните от 7 до 12. Утре облачността над Северна България ще остане предимно значителна. Ще продължи да духа слаб в източните райони до умерен североизточен вятър. Над планините ще има валежи предимно от сняг. До обяд преваляванията ще спрат, облачността ще намалее. Ще духа умерен вятър. Максималните температури там ще са около 4 градуса. Над Черноморието ще остане облачно, само в крайните южни райони ще има повишена вероятност за валежи. Ще духа умерен вятър. Максималните температури на въздуха ще са от 11 до 13 градуса. В петък на югозападна България облачността ще се разкъсва и ще намалява. Над северните и източните райони от страната ще бъде предимно облачно. Там не са изключени и слаби валежи от дъжд. Минималните температури ще са между 0 и 5 градуса, максималните от 7 до 12. В събота вечер ще прониква студен въздух и дневните температури ще се понижат. Такава е прогнозата. Спокойна вечер!